Здравейте и добре дошли в моят канал. Казвам се София и днес ще видите нашата почивка в Созопол, като това не е първата почивка някъде с приятелят ми и сме отседнали в семейен хотел София. Току-що пристигнахме, часът е някъде около 10, ако не се лъжа, и сега ще ви направя един бърз румтур, понеже забравих и някои от нещата вече съм ги сложила по местата. Още за влизането ни очаква нашия багаж, тясната баня и туалетна и маничката стаичка. Той мечок си е наш, гардероба, 3 сака багаж, никакъв шанс да се съберат тук просто, така че половината ще са тук, половината ще си стоят в саковете. Имаме си телевизор, климатик и тераска, която в момента най-вероятно нищо няма да видите, но се вижда съвсем малко от морето. Имаме си масичка за сядане и басейна. Наистина доста красиво. Намира се в новата част на града. И като цяло това беше от самия румтур на стаята ни. Добро утро от втори ден в Созопол. Като долу-горе спахме добре. Между другото е много по-тихо в сравнение с останалите хотели. Тоест не ни безпокоиха нито коли, нито деца, нито нищо, за което съм адски щастлива. И това ни позволи естествено да се наспим добре. Сега е време обаче да ви покажа и гледката. От хотела са ни предоставили чашки и кава. Сега е време да си направим и кафе. Да, и кафе са ни оставили. Това ли беше, бе? Ще върмеш ли? Тъй като не съм снимала от много време, честно казвам, доста време, забравила съм как се влогва, забравила съм как се държи камерата, даже се случва на моменти да презаписвам някои неща, понеже аз съм свикнала да държа телефона изправен, тая кана тече. И също така при начина на говорене все още ми е трудно. Време е да си направим аутфит за деня. И за отгоре мисля да се сложа ето това. И разбира се, няма къде да си сложиш тръбичките ушейни за багажа. Просто са супер удобно. Аз май не казах какво ще правим. Чуваме на разходка. Мисля, че е долу-горе добре. Чувам се измия. Аз ще измия чашите. Измий ги, да. Ще ви кажа, че няма как да е. Добре, ти нали ги взимаш? Как не види? На здраве. Глупости! Сега е време да проверим грима. И май ще изляза отвън. Лицето сега ще нанеса слънцезащита за ръце. Преминавам към виждате. Мисля, че станаха добре. И сега е време да сложа и спирала. Спиралата ми е тази за в момента, иначе съм бях доволна от розовата. Но и от тази съм долу-горе доволна. Изглежда сякаш имам тен, но аз имам тен целогодишно. Го е моя тен, бе. Чакай се. Къде бе? О, си хубава, бе. Много, бе. Забравям да ви показвам какво си слагам, за което ме извинете супер много. Имаше едно пръскало за тяло. Сан Марино ли беше, Сан Андреас ли беше, не мога да сетя. Това е копия на него и е много добро. Дезодоранта от Балия от 5 месеца вече. Подарък. Не знам откъде е. Не знам тия дали си ходят с полата. Станал съм вече на пеликолото. Аутфитите. Чантичката ми няма нищо. Отбихме се, т.е. по-скоро минаваме покрай веселата уличка и си харесаха и това. Обаче дали ще спечели яйце, не знам. Тук има такива
и такива. И големи стичета, които са много яки, ама надали ще спечеля нещо. А има и от тия грозните лабубута. Усмивка. Емоджи. Смайл, усмивка. Даже въобще не го плаща. Продължава нашата разходка по веселата уличка. Тук се вижда тук-там брега. Не сме сигурни на кой плаж сме, но доста мръсничко. Разходихме се по плажа, намокрихме се, изцапахме се, но честно казано има доста водорасли, което не ни харесва. Не знам кой плаж е, както казах. Трябва да погледна. В случая никъде не пише нищо. Не мога с чулата. Не мога без чула. Аз пък ми е странно, когато съм с чула. Ама те да са детърнички. Да, неговите са зеленки. Да са зелени? Пъстри. Покажи ги. Те не се виждат толкова само. Пъстри са, ама стоят като зелени. Сега мислим да отидем в хотела обратно и да се изкъпем в басейна. В 8 часа вечерта имаме вечеря, така че трябва да сме готови за 8. A few moments later. Ето го и басейна. Ние си избрахме да сме тук. Включвам се вече от грима, тъй като аутфита не успях да го снимам, защото бях в огромна дилема кое какво да е, как да е, но в крайна сметка ще съм с кафява рокля, после ще видите. Сега дойде момента и за косата. В принцип права ми ходи повече. Ма ще накъдря, защото не съм я къдрила. Като парфюм използвам розовата яра, този. И за тяло това, за което бях казала, за репликата на Сол де Жанейро, мисля, че така беше. И за блясък ето това. По принцип, обичам да ми е загладена изцяло косата. В смисъл да няма бухнало това. Пресата е на Ремингтън. Шака, който излезе всичките енергии, които е насъбрала косата ми и аз. 2 в 1. Между другото, не знам дали са ми отворени коментарите. По-скоро отключени или включени, или как се казва, не знам. Пускам. Не знам как си го казва. Добре. Готово. Косата. След 20 минути снимки. Грима, който не е нещо, кой знае какво. Морето. И аутфита, който надали ще се види добре. Но това е. Тръгнахме. Чуваме към старата крепостна стена, ако не се лъжа. Така беше. Неговия аутфит, моя аутфит. Противоположен. Добро утро от 3-та сутрин в Созопол. И да искаме да спим до късно, не се получава, за съжаление. Нещо се наспиваме до 9:30, макс 10, което е странно и то доста, въпреки че дойдохме да спим повече, но явно на морето се спи по различен начин. Имам си баничка и айран. Айде да погледни! Лечи се, че поне съм спала добре. Но косата ми от снощи, между другото, държа, което е супер. За днес мислим да полежуваме вече.
Снощи беше наистина много красиво. Не знам дали съм успяла да снимам някакви хубави кадри, понеже светлината беше ужасна. Приядохме с морски дарове, естествено, което не трябваше да се случва, но така е. Ходихме се до едно много красиво място и нищо не видяхме, защото беше доста тъмно вече, но трябва да отидем някоя сутрин. Ако мога, и ако сме отишли, ще оставя снимка, ако мога и клип даже, да ви покажа къде точно се намира и координати. Много е красиво. Между другото, аз не ви запознах с Бен. Сега ще видите малко кадри, в които оправям, просто защото е много... Ще си взема ето тази книга, която бях запалена много по четенето миналата година, декември месец, януари тази, февруари, март. Но мисля, че тази книга е прекрасното начало за четене и нямам търпение просто да започна да чета с желание, не защото трябва да чета. Приключих, оправих леглото, тук и тук. Терасата няма да я пипам, то няма нищо по нея. Сега ще избера дрехи за самия плаж. Мисля да съм с ето това топче от вчера. Отдолу ще е банска, така че и с ето този панталон. Правя едно бързо включване, докато обработвам в колата. Искам да поясня защо съм рязала толкова много, тъй като си личи вече на моменти как казвам нещо, изведнъж почвам нещо друго. Просто се увличам. Адски много се увличам, когато обяснявам и клипа става буквално за някакви дребнави неща, а реално се губи самия смисъл на темата, поради което правя това видео. Заради това този влог ще го гледате по този начин, но ще се постарая за напред да не е така. И това е. Продължете нататък и приятно гледане. За мен и фрапе ни трябва 2 мънички чашки, защото нямаме други. Взела съм си бъркалка, студена вода, мляко, разтворимо кафе, захар в пати. Слагаме малко кафе. Целият гардероб е само за мен. Неговите дрехи са в сака. Значи, ето тази тениска. Нищо, че има мачка на детка. Сега оставя и отида да носа на морето. Представи си така да гладя. Дай да вземем пералната, хладилника, сушилнята, съдомиялно. рафта, шкафчета. Целият си гардероб трябваше да взема. Какво цялата къса? Ела си покажи аутфита. Служи си чантата. Служи си очилата. Къде са, де? Аз къде знам, ти се лигаваш с тях на терасата. Хайде напред така. Стигнахме на плажа и е червен флаг. Малко сме разделени, обаче искам да съм на сянка, защото вчера беше страшно топло. Говоря с микрофона, защото от вълните нищо не се чува. Буквално се изкъпахме като някакви жаби. Оржан все още е в морето и ми търси мидички. Ето къде е. Търси ми мидички. Ето ги мидичките. One eternity later. Вече се връщаме от плажа. Доволни до някъде. Той се чипа като рибка. Аз седях повечето отстрани. Ние се върнахме от плаж, изкъпахме се
И сега си почиваме. Мисля, че днес няма да ходим никъде. Ще си седим тук. Не знам колко е часа. 6:41. 6:41. Аз много бързо минава времето, между другото, на морето, което е тъп. Добро утро, ден 3 в Созопол. Час е около 12. Снощи нищо не съм снимала, защото си стояхме вкъщи, гледахме филми. Това беше. И сега ще излизаме. На плаж не съм сигурна дали ще ходим или на басейн. Но ако има нещо, естествено, че ще се включа. И да, аутфита ми е този. Събрахме всичко, което ни трябва. Казахме да изчистят и сега време да се оправя аз на бързичко. Много се близко. Между другото, аз пробвах, обаче с науките не мога да удрям. Аз като цяло не мога да удрям. Сега бяхме в Стария град и си направихме карикатура. Може да я видите тук. Тъй като в момента не можем да я извадим. Мислим да отидем на едно много хубаво място. Не знам дали съм успяла да ви го снимам, когато ходихме за първи път. Не сме го снимали. Да, не сме го снимали. Сега ще отидем там. И ви го препоръчвам сутрин рано, особено на Joy Morning. Понеже ви бях казала, че днес ще отидем да гледаме изгревата, успахме се. Утре обаче наистина отиваме и ще ви снимаме абсолютно всичко. Седнахме да хапнем в Каса Дел Маре, ако не се лъжа, с много красива гледка. Предната вечер хапнахме в Ривиера. Отново сме на старата крепостна стена. Забравих да кажа какво си поръчахме. Поръчахме си бургер с калмари и пилешко филе. Нещо такова беше, ако не се лъжа. Ние пристигнахме най-накрая. Първо хапнахме. Сега ще ви покажа за къде точно става въпрос, но първо да ви покажа долу горе къде се намира мястото. Близо до тази къща за гости. Ще ви напиша името някъде тук. Току-що се върнахме и ни посреща това, две панделки и лебедчета. Фактически хапнахме, преядохме, отидохме до това място, за което ви говорих и се разходихме малко още по центъра на града. Наистина беше много красиво. С този еленски и великотърновски кълдъръм, но се радвам, че не съм се взела толкчета, защото 100% нямаше да оцеля. Давай. Утре ни е последния ден тук, по-скоро последният ни цял ден тук и мислим да наваксаме от абсолютно всичко. Тоест отново да отидем и на плаж, и на басейна тук в хотела и естествено да посетим това място, за което днес изпуснахме и се успахме. Плана е рано сутринта, както казах, да отидем на това място, да посрещнем изгрева, след което или ще отидем на басейн, или на море, на плаж. Едно от двете. Багажите са ни
пръснати из цялата стая и то заради мен. Днес, след като се върнахме от разходката, то беше някъде към 5 нещо. Просто си почивахме и всеки от нас се взе душ и си лежахме. Просто защото наистина не съм очаквала, че има толкова баири в Созопол. Наистина, буквално Созопол ми е Велико Търново и Елена. Преди малко станахме и това ни е 4-та сутрин в Созопол, мисля, че. И след малко отиваме на това място. Трябва да побързаме, защото изгрева наближава. А ние сме още тук. А реално изгреване е на 15 минути. Стигнахме, часът е 6:20. Добро утро. Много ни се спи, но чакаме залеза и се надявам да се види нещо. Ако ли не, ще минем от другата страна. Залеза? Изгрева, кажи. Да, изгрева. Много съм зле. На него му пречи слънцето, така че го извинете, ако гледа настрани. Ние напразно избрахме този ден да бъде тук, защото този ден е последният ни в Созопол, т.е. утре си тръгваме. Наистина съм супер благодарна, супер щастлива и супер доволна от първата ни почивка заедно. От към хотел мога да кажа, че съм супер доволна. От към обслужване, персонал, така нататък, страхотно. И домашните любимци най-вече. Басейна е чист, няма никакви проблеми. От към плаж, по принцип аз никога не съм харесвала плажовете. Тоест, заради пясъка и така нататък. Бихме ли дошли отново тук? Аз съм за. Задължително. Сега давам думата на него. Ими относно хотела, наистина от към персонал беше супер, нали, обслужването. Домашните любимци бяха много галеони. Банята и стаята бяха тесни. Не за къса седи. Созопол само улицата са тесна. Друго, което мога да кажа, че на единия плаж не ми хареса, защото не знам кой плаж беше, ама беше пълен с водорасли. И само на втория, който отидохме, беше чист. Доста чист. Чак го изрядваш на частите. Не, че се прави да се взема някакви отсва. Ами това беше от нас за сега. Мислим да хапнем, тъй като сме гладни. Надявам се да има отворени места, където да хапнем. Срещнахме изгрева, но доволни, че избрахме Созопол, този хотел, всички тези емоции, през които преминахме. И се надяваме втората ни почивка да бъде още по-добра от първата. Върнахме се, сега ще хапнем. Ето къде е мацката. Я погледни насам. Пак е говори. Да. Щяхме да ходим на басейн, щяхме да ходим на плаж, обаче заспахме в 9, защото тогава се върнахме и се събуждаме в 5:30. Да, в момента е толкова. И сега ще хапнем и най-вероятно ще отидем да направим един тренинг до плажа, вече към 8, когато няма хора. Ами ние сме готови, сега след малко тръгваме, събрахме колкото можем багаж. Вече като се върнем ще съберем повече. Надявам се да се вижда нещо на клиповете, защото окъсняхме доста. И тръгваме. Така, върнахме се, обаче тренда не се получи, тъй като не можахме като хората да оправим и стойката, и като цяло целият трен смисъл получи се, но не се получи така, както трябваше да се получи. Ако се сетя, ще ви оставя кадър след това включване, да може да видите отгоре за какво става въпрос, просто не се получи.
И сега започвам да събирам вече, което е останало, защото просто утре директно тръгваме. Не ми се занимава да събирам багаж. Добро утро от последния ден в Созопол. Днес си тръгваме, че се около 10 и лека по лека почваме да се оправим. Багажа вчера всички сме си го прибрали. По-скоро той го прибра, аз го събирах. И сега ще махнем останалите неща, ще се нагласим и ще тръгнем, защото трябва да напуснем хотела до 11 часа. Стигнахме в Джамбо. И сега ще разгледаме, ако сме си взели нещо, после ще ви покажа. Така, след час и половина в Джамбо, мога да кажа, че беше много по-голямо, с много повече неща спрямо този в Стара Загора, в който ние сме влизали, разбира се. И си взехме няколко неща, понеже аз съм на училище тази година отново, последно вече. Ето тази тетрадка. Ето тази съм я взела в още 3 цвята. Значи, теменушка, ментол и бебешко розово. Много ще са удобни, защото са твърди кориците и като цяло всичко. За хапване Харибо, ето така, защото не сме я виждали. Лупа за мама. И ето тези. По принцип, когато бяхме малки, бяха на кракс, ако не се лъжа. Бяха по 20 стотинки, тия са по левче. Но са хубави. Сега тръгаме обратно, защото разбрахме, че в нашия край вали. Нали? Ето по какво можем да разберем вече, че сме се дошли в нашия край. Тая си хапва, или той също. Прибрахме се и с това слагаме край на нашата почивка. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите лайковете и да се абонирате за канала. И може да разгледате другите ни социални мрежи. Може да ни извините, ако се притесняваме. Не говорим много, особено той. Аз изобщо не говоря, ако става за въпрос. То през цялото видео, ако съм отделял 2-3 думи. Да. Но все пак, първо видео. Не сме свикнали и се надявам, нали, да ви хареса. И от към обработка също така, извините, ако нещо не е като хората. Сега се учим. Да. Довиждане!